Здравейте! Днес ще ви покажа как да инсталираме Apache или така нареченият LAMPP или Linux Apache MySQL Perl PHP. И така, сега ще започнем от начало. За целта отварям програмата Synaptic. И тук влизам със своята паролка. Натискам Enter клавиш и влизам. И почвам да търся Apache 2. Има го вече. Вече Apache-то го има. Сега да видим какво ни казва, какво има и какво няма. Отварям нов браузър и почвам да чувъркам. Пишем localhost. Ето го. След това пишем MySQL Server. MySQL Server, ето го. Има го и него. Така. Казва, че ги има. И натискаме бутончето Приложи. След това той ще ни каже какво да правим. Тук иска нова парола. Например, за потребителското име root пишем нещо същото. И натискаме бутона Forward. Въвеждаме повторно паролата Forward бутона. Чакаме да се инсталира. Промените се прилагат. След това на негово място пишем PHP 7.0 MySQL. Така се казва MySQL или MySQL. MySQL, така се произнася. Маркираме го, като штракаме няколко пъти и натискаме бутона Apply и после пак бутона Apply. След това чакаме. Затваряме. После въвеждаме PHP MyAdmin. Ето го. Маркираме всичко. И натискаме бутона Apply. Натискаме Apache 2. Е тая маркировка. След това Forward и чакаме. За него също ще ни попита дали искаме парола или не. Най-добре е да въведем същата парола. Ето.
тук ни казва дали искаме да конфигурираме или настроим PHP MyAdmin. Натискаме бутон Forward. Виждаме си паролата. После натискаме Forward. Втори път въвеждаме паролата. Трябва да е една и съща. После натискаме Forward бутона. И чакаме. Натискаме бутон Close. И да видим по-нататък. Отваряме терминал. Оголемяваме полето за писане. Пишем следното sudo sudo-s, клавиш Enter, паролата, като въведем паролата натискаме клавиш Enter и пишем chmod 7. Казва, че тази комбинация е вредоносна. Ама ако имате сървър, тогава. Ако нямате, ако имате само личен компютър, кой какво може да ви вземе, няма да ви го вземе. Значи, var www-то. Без исках, натиснах print screen екрана. Ето три дълбовета и HTML папката. Указваме пътя на папката. Къде се намира? Ето. После пишем chown. Повтаряме. После натискаме главно R тире малко C. Пак същата папка, папка var, наклонна черта, три дълбовета, наклонна черта, HTML. А, изпуснах трети седмици. Ето я. Трети седмици. Enter клавиш. Готово. Значи, ако напишете следното, localhost, наклонена черта PHP MyAdmin, имаме го. Пишем root, root и потончето тръгни. Преди имах проблеми и трябваше да ходя тук и там, за да щракаме. А как се създава нова база данни? Например, искаме да създадем папка WP1. Това е WordPress. Натискаме колация. Чакай да видя какво е това колация, да видя какво означава това. Eurodict.com. Хубав сайт. Онлайн речник. И натискате тук в ситното поле. Другия начин, Ctrl плюс и оголемявате полето. И пишете колацион. Колейшн. Ето, сверка, сравняване. После Ctrl плюс 0 натискате обратно. А ако искате, е така правите. Ctrl плюс увеличавате леко. Означава сверка, сравняване, съпоставка.
А ако, например, напишете Computer Hope, има един сайт computerhope.com, оголемявате и пишете Computer Hope. Натискате сайта computerhope.com и тук натискате collation. Какво значи collation? Canon printer will not collate. Linux and Unix tr command help and examples. Това не ни. Това е много полезен сайт. Тук има нещо друго, че ако го нямам, значи ще търсим webopedia.com. Webopedia.com. Това са много известни сайтове, които може да ползвате. Да си ги добавите. Collation. Съпоставка. Означава, я да видим какво е това. Collate. Съпоставям. Ето го. В печатната терминология този израз означава да се отпечата в набор, когато множествата копия са изпратени до принтера. Печатане на набор. Това значи. Ето го. Венджи бил. Добре. А иначе, ако напишете какво е collation, ето какво ще из what is duckduckgo, направил се ме автоматично. Ето collation Wikipedia. Събирането на писмена информация в стандартен ред. Много системи на съпоставяне с на база по номеричен ред или алфавитен ред, т.е. азбучен. Едното е числов ред, другото е много ги бъркам. Няма, ще си го прочетем вкъщи. Няма на български, на руски няма. И това, ако искате, може да го свалите като PDF. И така. То това е collation, съпоставяне, т.е. набор от букви и числа. И още едно, което искам да видя. Как да си инсталирам софтуер през Synaptic. Ето, натискате програмата, която ви трябва. Evins. Това е за PDF документи. Тя е много хубава, аз също я харесвам. Май почна да вали. Вече септември дойде, аз съм по къси панталони. Ето го, това е. Тоест визуализация на това, което искате да видите. Ето, сваляме го този файл. Ето го. А сега се сещам, ако напишете на български колация, може да излезе нещо хубаво, ако напишете това. Колация. Значи превключвате на български. Колация.
Ето, колация, Wikipedia. А, това е избор на колацията за база данни. Ето го. Значи webtourist.net, това е в PHP MyAdmin, ето го. Това също е полезно. Ето го вариант втори. И тук вижте какво може да направите. Има едно видео даунлоуда. Няма как да го свалите този, но може да го запазите. Сега. Като отидем в PHP MyAdmin и тук натискаме за колация. Точно това исках да направя. Избираме общо, General, CI. Натискате бутон Create и сме готови. След това отиваме на сървъра wordpress.org. А, да. Нищо, и така може да пишете WordPress, руски. Ако напишете WordPress на български, ето го. Ето го. Безплатно теглене и нямате проблеми. Значи то това е може би за Windows, но ако натиснете ето тука и изтеглете сега. Ето тук има VirtualBox. Изтеглете инсталационния файл. Да, WordPress .exe, това е само за Windows, ако го искате. Така. Другия начин е bg. Той не е bg радио. Превключваме на латиница bg.wordpress.org. Org. Сваляме версия 461. Save файл, не open with, а save файл, това е. Натискате бутон ОК. След това сваляте в папка Downloads, Save. Отваряме браузъра Dolphin, това е файловия менеджер Dolphin. Ако го няма, пишете това Dolphin. Ето го. После десен бутон Add to Favorites. Ето го. Отиваме тук, File Manager. Отиваме на папка Downloads. Натискаме клавиш F3. Това е за разделяне на файловия менеджер в Linux. Ubuntu KDE. Ето тук виждате какво имам. Значи едното е Windows, другото е Linux. Но отиваме в папката root. След това папката var. Папката 3W-та. 3W-та. Папката HTML и тук штракаме в лявата част на екрана. Десен бутон Extract Archive to. Archive to. Това не. Десен бутон Extract Archive Here. Тук в дясната част Create New Folder. Десен бутон и кръщаваме папката
2.5.1 по името на базата данни. Отваряме празната папка, връщаме се в лявата част, отваряме дясната папка. Така, копи, некът, после десен бутон, пейст. 19 артикул или item на английски е артикул, но означава и файлове, предмети. Така, директория значи папка, папка директория. Отивате на папката Home, така да си стои. След това отиваме на браузър. Значи папката ни се казва VP1. Я да видим. А в база данни как се казва? В базата данни трябва да се казва същото. VP1. Ето е папката, тя се намира тук, когато я отворим. Няма никаква таблица. Сега отиваме ето тук. И трябва да намерим един сайт conkiat.com. Това е как да заобиколите достъпа до FTP под Linux. Conkiat. Само да ви дали беше този сайт. Ето го. Conkiat.com. How to update WordPress automatically without using FTP quick tip. Ето го. Така, ето го, това трябва. Значи аз това си го добавих в кутийките и готово. Ето този Define, е, това трябва да се вмъкне. Но нека да видим как да стартираме локалният WordPress. Пишем localhost WP1. Enter клавиш. И тук трябва да прочетем всичко от А до Я. Ако в смисъл го нямате, трябва да създадете wp-config.php файл. Но мисля, че тук вече го има. Ето го, да действаме. В случай, че го нямате, създавате този файл, като отидете, но ето го. Но преди да отидете, е най-хубаво следното. Да напишете за всяко нещо VP1. Ето тази команда. Същото. Тя ще ви даде право да го направите това. После връщате нагоре с горна стрелка. И после наклона на черта VP1. За да имате достъп. А, да. А, казва ми защо е така. Защото изпускам трите седмици. Ето. Вече съм готов. Цялата папка е готова, но няма нищо в нея. Защото тя самата папка е готова. Сега отивам да свърша полезната работа. Да действаме. Натискам да действам. И тук вместо името на базата данни трябва да я запомним, че тя е тук и се нарича VP1. Ето, WP1. Потребителското име е root. Паролата е root. А
ако е на истински сървър, ще бъде друга. А, ето го. Съжаляваме, файлът wp-config не може да бъде записан. Така, значи отиваме в нашата папка. Няма го това. Създаваме текстови файл. wp-config.php. ОК бутон. Готово. Десен бутон. Отвори с синята рибка. Така. Отиваме на WordPress. Десен бутон. Копи. След това натискаме. Ето тук синята рибка. Paste. А така, след това натискаме Save бутончето. И тук има още едно нещо. Това ще го запазим такова каквото е. Натискаме Инсталиране и то ще ни каже. Ето я паролата. Заглавие на сайта, график и web дизайн. Ето това е амперсант web дизайн. Ето така се пише на френски дизайн. Например, потребителско име Домпер. Това е скинар. И ето тук какво правим. Отваряме търсачката. Genie е текстовия редактор. Взимаме тази парола. Copy. Untitled. Paste. File. Save as или съхрани като. Отиваме в папка документи и пишем wp-pass.txt. Под Windows не я съхранявайте, някъде другаде я съхранете. За да не ви я вземат. По-добре във флашка. Но ако имате Windows и го напълните с бръмбари, не дейте там. Запишете го на един CD носител, преди да сте заразили компютъра с каквото и да било. Питах един приятел, той каза, че вирусите се намират в биологията, а не в компютъра. Тук може да напишете имейл, юзър, example.com. Ето, това е на локален компютър. След това инсталиране на WordPress. Значи, най-добре, ако човек не помни, в Linux има едно предимство, което е хубаво, да направите снимка на екрана. Safen Exit. Така ще направите. Инсталиране на WordPress. Това е бутона. Тук пак да запомните паролата, натискате Print Screen. Safen Exit. Вход. Пишете потребителското име. А другия начин е, за да не го забравяте, тук пишете парола. Ето така. За локални
сайт на WordPress. Така, а после пишете в случай, че ги забравите, е хубаво да ги имате. Пишете потребителско име за локалния сайт. На WordPress. След това натискате тази картинка Save и готово. И тук вече като искате пишете потребителското име Romper Domper. Ето го. Обаче, ако не знаете паролата, ето я. Взимате от тук. Ако някой се опитва, например, да ви я разгадае, внимавайте. По-добре да използвате различни пароли. Да не са една и съща навсякъде. Така, ето настройки. Добре дошли в таблото. А сега да се върнем където пише HomeKit. Копирате ето тази връзка. Ето това Define. Еди какво си го копирате? Първо маркирате с мишката. То не се вижда. Но какво може да направим, ако нашата графична среда е светла? Но защото вижте, натискате тук и има така наречения тултип. Така, след това отивате, ето, маркирали сме всичко, копирали сме го. Значи с десен бутон извършваме действието копиране. С левия бутон извършваме действието маркиране. С десния бутон извършваме действието копиране. Отиваме ето тук. И тук на празен ред Ctrl V е действието вмъкване. След това съхраняваме това, което сме направили. Отиваме на табло. Би трябвало да има. Ако натиснете примерно добавяне на още разширение. Натискате инсталиране сега като темчек. Инсталацията е неуспешна. Защо? Може би защото има нещо, което искам да видя. Ако имате локален сървър, не знам човек дали трябва да го прави. Ако натиснете преинсталация, например, и то сега ще ни каже дали ще имаме достъп. Ето вижте, грешка при инсталацията. А защото не би трябвало да ми дава тази грешка. Ами това го направих при последното. Ако, ето го, Define Direct Method. Точно това е. Значи това е самата команда за прескачане на FTP. Обаче, ако да кажем я махнем. Само да видим как е написано. Да. То е същото. Дали ще е тук или горе. То е същото. Това няма значение къде ще се намира. Ако го махнем. Кажем, че искам да го махна. И натисна обновление. Като натиснем преинсталация, ще ни каже дайте ми достъп до FTP. Затова
да кажем, че някъде тук ще го поставя долу, където трябваше да бъде. И тук трябва да се постави един коментар. Наклона на черта, две точки. Две звездички. Даже три. И пишете bypass FTP. После интервал, три звездички, затваряме коментара. Enter клавиш, още един път Enter клавиш, Ctrl V. Ето това, като го напишете и сте готови. После обновление. То може би сега трябва да се повтори всичко това. Ето го. Ето този файл трябва да се повтори. Другото трябва да се смени е Gmod. Chmod. Готово. Променихме го. А сега да видим какво ще стане. Натискаме обновления. Преинсталация. И сега дано да няма грешка. Ето. Когато, ето вижте, всичко е наред, значи е добре. Сега отиваме на разширения. Т.е. трябваше да натисна добавяне на още. Но ето тук има един бутон, добавяне на още. Търсене на разширения, примерно TeamCheck. Ето инсталиране. Одеве ни каза, че инсталацията е неуспешна, а сега каза с зелена отметка инсталиране и после дава бутона включване. Включваме разширението. И тук пак, значи отиваме на теми, външен вид теми. Добавяне на нова тема е този плюс. Търсене в темите. Ми нека да е 2012. Инсталиране на новата тема. Включване на новата тема. Добавяне на нова тема, пак бутон. И примерно търсим Color Mag. Color Mag. Тя е много хубава тема. Натискате бутона Инсталиране. Тук казват включване на тая тема. Ето е Color Mag. Значи ако натиснете примерно пак за е това същото, горна стрелка, т.е. вече го има. И още един път. Готово. Upgrade. Е това е същото. Готово. Значи това стига, ако включваме една и съща тема, то вече го има. Сега, друго какво има? Например, пак разширение. Вънка заваля дъжд. Разширение. Добавяне на още разширение. Примерно искате да си добавите плъгин за търсене. Ключови думи. All
one CEO. Ето го. Натискате инсталиране сега. И чакаме докато се инсталира. Инсталиране и включване. И ето го тук. Апгрейд. Тук да се бета тестер. Затваряме го. Така натискате All in One Sale, основни настройки, затваряне, ето добре дошли в версия 2.3.9.2, заглавие на началната страница е тук, пишете Graphic and Web Design, на английски нека да бъде така. Графики, web дизайн. Така. И тук пише описание на началната страница. Може пак същото. Едва. Копи. Най-лесно е така клавишна комбинация. Ctrl C, клавиш Tab, Ctrl V. После използвай статична главна страница, нека така. Изключено, ето тук отивате най-надолу. Тук имате, ако имате в локален хостинг, това няма да ви трябва, но ако имате хостинг сайт, това трябва вече да го включите. Обновяване на настройките. Отивате тук пак. Това са настройки. Имате производителност. Повиши лимита на паметта. Това е последно. Повиши времето на изпълнение без лимит. Отивате обновяване на настройките. И ето, тук си пише операционен, ето системен статус. Операционна система Linux, сървър Apache 2.4.18 Ubuntu. Използвана памет 7.2 MB. MySQL версия 5.7.13. SQL режим. И тук пише максимален размер на PHP публикация 8. Максимален размер за upload 2 MB. И PHP лимит на паметта. Натискате обновяване на настройките и сме готови. И ето това е таблото. И сме готови с WordPress. То е удобно, но как можем да напишем PHP файл? Какво имам предвид в това? Е, сега ще ви кажа. Затваряме този прозорец и отваряме ето тук. Create new, десен бутон, текстови файл. Пишем test.php, ама той е на български.
на латиница, на английски, тест, точка, PHP. Enter. И после го отваряме. Натискаме ето така, с рибката. И пишем. Отваряме една счупена скоба, питанка, PHP. Клавиш Escape. Ето това ми трябва. И пишем PHP info скоби, кръгли скоби, празни кръгли скоби, точка запетая, затваряме питанка и другата скоба. Тест PHP и натискаме съхрани файлът. Отиваме на localhost. Ето, localhost. Наклонена черта, тест, точка, php. Нищо няма. Съм да видя как се казва това нещо. Ето го, да, php info. А, е това, може би е грешката. Но то не знам, да, ето я грешката, да, оправих я. Ето save. Ето я. И сега пак. Ето я. Сега. Ако искаме да видим дали имаме това, значи какво трябва да направим? Значи трябва да видим под Ubuntu как се стартира Apache. Ако напишете, значи натискате нов празен прозорец и напишете тук Restart нищо Apache Ubuntu. Ето го. Пита ни как да рестартираме Apache-то. И ето го. Ето трябва да направите това, но първо нека да нагласим нашия PHP info, значи Ctrl F. Трябва да напишем Display Errors. Ето това. Обаче, първо трябва да видим къде се влиза. Как да влезем в този файл? Значи ето това е скрипт файл name. Ето това е php.ini. Ето го. Копи. Отваряме терминала и пишем Kate. Това е програмата за писане на файлове в текстови формат. Ctrl-Shift-V. И трябва да излезе тази малка програма от тук. След това Ctrl F пишем Display долна черта. Display долна черта. Errors. Ето Production Value пише. Значи натискате един път клавиш Enter и този Off трябва да стане On.
on. Сега трябва да видим дали можем да съхраним файла. File, Save. Ето. Готово. Съхранихме го. Затваряме файла. Отиваме на дето е сервер how to еди какво си. Трябва да напишем ето това. Copy. Тоест може и така. Ctrl C. Клавиш Tab. Alt табулатор. Ето вижте какво представлява това. И отиваме в... Ето го. Това е. Съхраняваме ето този документ. Къде е той? Няма го. Къде отиде този документ? Добре, това го затварям. Ми това Кейт не знам къде отиде, къде се скри. Този Кейт. Кейта някъде се скри. Как да го видя къде е този Кейт? Къде си Кейт? Кейтито се скри. Това го затварям, не ми трябва. Значи другия начин е да изключа ето това. Готово. Изключих терминала. Кейтът също си отиде. Програмата катето. И просто пишем sudo Ctrl Shift V. И искаме парола. И вече съм приключил. А, няма такава. А, да, има една опция, като махнем ето това. Ето го, и това го няма. Ако натиснем ето това, няма. А паше. Не ми дава. А, ето го. Sudo service Apache 2 reload. Тоест, презареди на ново. Ако напишете restart, значи това също го запазете. Като документ е добре да го имаме. Safe and exit и готово. После тия важните неща ги копирате в флашката си. И като ви потребват, поне да знаете какво да правите. Ако нещо за HomeKit е това нещо ви трябва, пак го преснимайте. Значи print screen е снимане на работния плод на компютъра. И след това safe and exit. И после вече си имате. И тук същото и за Ubuntu-то. Ако нещо не знаете кое какво е, ето форумите на Ubuntu дават чудесна информация. И тук, ето, правите print screen на това Safe and Exit, Ctrl 0 и готово. А, и тук има още. Ето, тук има още малко полезна информация. Затова форумите на Ubuntu са полезни, защото са подредени. Каквато тема искате, на това търсите. Print screen. Safe and exit и Ctrl 0. А и тук може да продължите пак да четете. Ето, вижте.
Ctrl плюс, Print Screen, Save and Exit. После отивате на папката HTML, отваряте папка Home, Pictures и ето това са ви документите, които сте заснели. Ето ги. Като натиснете дясна стрелка, ето всичките тия неща, които ви трябват, вече ги имате. И затваряте. Проверявате дали ги имате. И ги съхранявате в една флашка. Може да си ги кръстите с една папка десен бутон. То не знам, F10 работи ли тук. Я да видим. Да, F10 работи. И пишете My Command Pix. Ето десен бутон, т.е. F10 и въвеждате в писане и клавиш Enter. След това местите файловете в папката. Единственият начин е copy-paste, а другия начин е ето това. Тук в папката Move Here. И същото. Папка Move Here. Слагате флашка, флаш памет. Като сложите флаш памет, хубаво е флаш паметта да няма вируси. Тоест да няма боболечки по нея. И копирате ето тази My Command Pix. Значи отивате на папка Pictures, десен бутон, копи. Ако ви мързи с мишката, Ctrl C, Alt Tab, ето я, и Ctrl V. Ето това е вашата папка. После отивате в Pictures Dolphin, значи клавиш Tab. И виждате къде е папка документи. Значи маркирате с мишката, другия начин е само с клавиш Tab. Ето. Копи. И ето тук. Всичко да ви е на едно място. След това отивате на Kingston. Десен бутон. Safely remove Kingston. Ето, нямате флашка. Затваряте всичко това и сте готови. Изваждате носителя и сте готови. Така. И затваряте този прозорец. Той няма да ви трябва. Това също го затваряте. Вече сме, сега ще рестартираме файлът. Дали това нещо го има вече тук при нас? Ctrl Bula, PHP Info. Отиваме да видим Display Errors. Значи ако натиснете опресняване на браузера, това вече не би трябвало да го има. Ето, вижте. Преди бяха като тези, дето пише OFF, сега са ON. Ето го. Сега вече всичко е наред. И когато пишете PHP код, като сте програмисти, вече ще можете да се виждате къде са ви грешките. И как да ги поправите. Благодаря ви за вниманието. Бъдете живи и здрави!